И здравейте на всички хора, които гледат това видео, аз съм FixG. И да, заснех два клипа на геймплей. И... нищо не се получи, да. И накрая реших да заснема един клип на Life Story, понеже имам едно-две Life Story, които да разкажа. Да преминаваме към историята. Веднъж тази история се случи, когато бях четвърти клас. Решаваме с аз и още две момчета да фърляме, да правим водни бомби, да ги фърляме по колите. Не знам откъде ни хрумна тая идея, обаче просто така, нали, решихме си. И нали, така, двете момчета отиват и купуват ръкавици. Нали, буквално не ги направихме от балони, а от пръсти на ръкавици. Тоест, срязахме пръстите на ръкавиците и ги напълнихме с вода. Двете момчета, аз ги чаках отвън до аптеката, понеже до нашето училище има аптека, и купуват пръсти, и купуват ръкавици, и дори не знам за какво ги купиха, обаче, нали, междувременно ни хрумна идеята да направим водни балони от пръстите им, и така, нали, срязахме пръстите, и нали, ги почнахме да ги пълним на чешмата. Мисля, че тогава това беше след обяд, когато бяхме на занималния, четвърти клас имаше занималния, и нали бяхме там, и нали аз поне го наричах занималния, може вие да го наричате нещо като да оставате след училище и си пишете домашните. Имахме като междучасие и така напълнихме ги и отидохме в задния двор на училището и започнахме да замеряме колите. Да, между другото, да кажа, че тогава аз не можех да вързвам хубаво възли. Това е от значение, после разберете защо. Така, едното момче фърляне от цел, нали, просто си правим, нали, кефа с водните балони, едното го фърли през прозореца, нали, и госпожата просто, нали, излиза и казва в задния двор, деца, пребирайте се в стаята, и аз просто останах само, аз не съм фърлил воден балон, беше ми в ръката. И аз решавам, като най-големия идиот, да го изхвърля извън оградата на училището. И аз не го бех завързал. И просто водния балон, фърлям го и той почва да се върти. Точно тогава решава да мине един тир. И аз съм го фърлил явно толкова високо, че е над тира, т.е. не тира, камион по-скоро. Фърлих го над камиона и очевидно човека го е видял и го видяхме само в физиономията как беше леко ядосан и нещо изненадан. И нали, и да, и нали, вероятно тогава аз, тогава нали казах, класната фанаха ни, караха ни са доста и аз съответно бях, тогава не бях много лошо момче и в четвърти клас, да, и голямото между част всичко тяха да ядат, аз просто казаха да ще извикат родителите ни и аз просто почнах да рева, докато там, нали, не се обадих на майка ми, и все пак мина. И само да кажа, че преди това правих адски много простоти и след този случай спрях. Да. И това е всичко този клип. Ако не знаете кой съм, аз ще снимам също в канала вече. Вече сме Dinorex, Пешо и Slowking и аз. Това беше всичко от този клип. Аз бях FixG и чао.